Ухаеш на рози. Силни аплодисменти за вас, мили хора. Благодаря ви, че ви има. А само след малко царица Роза и нейните подгласнички ще обиколят своето царство на красотата, за да приветстват всички гости на шествието. Българската роза, казанлъкската роза не напразно е поставена най-високо горе, защото от нея цял свят прави своите парфюми, прави своята козметика, прави толкова много неща от тази роза, че ние тук казанлъчени сме богопомазани, че тази роза расте точно тук, точно в нашия град или в долините около нашия град. Казанлък is a spot between the Balkan Mountains and Sredna Gora, worldwide known as the Valley of the Roses and full of boundless beauty. Казанлъk is a place which brings together beautiful scenery, ancient history, modernity, fresh air, of the foot of the Balkan Mountains and good and friendly people, just like you. One of God's creations, the oil-bearing rose with its delicate colors and fragrance enchants onlookers and conquers their senses, just like it has conquered yours. Известен само с розата, макар че днес това дефиле, цветно, розово, ароматно на рози е точно заради празника на розата. А нашия град е известен и с Чудомир, с тракийските царе. Така че, мили гости, уважаеми дами и господа, добре сте ми дошли сега, но добре сте ми дошли и когато са тракийските празници, когато е празника на Чудомир. Ladies and gentlemen, Казанлък is not only famous for the rose, even though today we are celebrating exactly this in this beautiful, colorful, pink, fragrant procession. Our town is also home to artists and poets such as Chudumir and famous for its Croatian rulers. So we welcome you today, but we also welcome you to join us in our other town-wide festivals such as the Croatian festivals and the Chudumir festivals. Празникът на розата в Казанлък е първият в България и има вече 121 годишна традиция. Първи казанлъчани през 1903 година организирали празник в чест на розата, цветята и плодородието, на красотата и с благодарност за поминъка на Розовата долина. Днес празникът е съхранил най-съществената част от древните ритуали, като пресъздава радостта от настъпващия розобер и гостоприемството на трудолюбивите казанлъчани. The Rose Festival in Казанлък is the first of its kind in Bulgaria and has been a tradition for 120 years. In 1903, Казанлък people were the first to organize a celebration in honor of the rose, the flowers and fertility, beauty and appreciation for the livelihood of the Rose Valley. Today, the festival has been preserved as the most important part of ancient rituals, recreating the joy coming from petal picking and the hospitality of the hard-working people of Казанлък. Добре дошли на 121-я празник на розата. Welcome to the 121st Rose Festival. Уважаеми дами и господа, в момента в централната част на града вървят официалните слова от нашите официални гости, които уважиха нашия празник. А както казахме, те са ужасно много тази година. Освен домакина на това уникално събитие, кмета на госпожа Казанлък, госпожа Галина Стоянова,
Сред нас са министърът на туризма Тим Милошев, министърът на образованието и науката професор Галин Цоков, заместник министърът на земеделието и храните Таня Георгиева, народни представители от 49-то Народно събрание, директори на държавни общински институции в България, Казанлък, както и кметове от много общини от България. Ladies and gentlemen, just to let you know, right now at the central part of the town is the official part of the procession, where there are speeches from all of our important guests, which this year are quite a few, which are being hosted by the Mayor of Казанлък, Mrs. Galina Stoyanova, including the Minister of Tourism, Minister of Education and Science, Deputy Minister of Agriculture and Food, national representatives from the 49th National Assembly, directors of national and municipal institutions, and mayors of the different towns and municipalities around Казанлък. Наши гости са и делегации от побратимените ни градове, делегация от Южна Корея, делегация от Китай, делегация от новия ни побратимен град от Виетнам, делегация от Република Северна Македония, делегация от Гърция, много посланици на много държави в България, приятели и гости на Казанлък. This year, our guests include a delegation from our sister cities, including delegations from South Korea, Jugnangu, a delegation from Jinan in China, a delegation from our new sister city, Lai Chau in Vietnam, delegation from the Republic of North Macedonia, delegation from Greece in the Demotico, and other representatives and friends of Казанлък. Само веднъж ще си посетил град Казанлък. Този град ти става толкова любим, толкова желан, че го посещаваш все още и още, и пак, и пак, и пак, и пак. Така че, мили хора, ще помоля отново вашите силни аплодисменти за нашите гости днес тук. Казанлъчани, хайде нека да ги поздравим с аплодисменти, нека да им кажем благодаря, че дойдохте в нашия град и винаги сте добре дошли. култура и велики владетели, обитавали земите в далечни времена, но оставили
оставили наследство, което дори днес впечатлява с изящество и съвършенство. С омайното си местоположение и розови градини, Казанлък се е прославил по цял свят между всички други български градове. В майските дни подножието на Балкана се носи аромат на нежния дъх на рози и легенди, предавани от поколение на поколение. Here in the Kazanluk Valley, the fragrant aroma of the rose brings with itself the memory of an ancient culture and great leaders which once lived in these very lands in times which have long since passed, leaving a memory of them which we still remember to this day. С решение на патентното ведомство, правата за провеждането на празника на розата са на община Казанлък и само на община Казанлък. От 21 години Казанлък чества своя официален празник, празникът на розата. Празник, на който казанлъчани се преживяват заедно много емоции и възторг. For 121 years now, Kazanluk has held the Rose Festival, a festival which brings many happy emotions among everyone, both citizens and guests of Kazanluk. Нещо стана, някому стана лошо. Някому стана лошо там. Доктор. Доктор, къде? Има ли доктор, мили приятели, дами и господа, има ли някой доктор в публиката? Спешно трябва да дойде тук. Спешно трябва да дойде, има припаднал човек. Ето доктора пристига. Скъпи гости на града, започва шествието. 121 години Казанлък чества своя официален празник днес.
Помагайте на красавиците, които започват и водят шествието ни. Нека да чуем много силни аплодисменти за царица Роза и нейните подгласнички. Метелина Неделчева, царица Роза 2024 година и нейните подгласнички Елена Николаева и Мариам Григорова. Нека да чуем много силни аплодисменти. С тях са и участнички в конкурса Царица Роза. Аплодирайте и малките принцеси на Розата от детските градини, които вчера имаха своя спектакъл Принцеси на Розата. Аплодисменти за тях. Аплодирайте малките принцеси, както и красивите пеперуди, които летят около царица Роза и подвластничките. Аплодирайте и красивите балерини с много награди от балетен танцов център Грация с ръководители госпожа Алла Ангелова и госпожа Юлиана Ангелова. Силни аплодисменти за школа по зумба. Школа по зумба с художествен ръководител Гергана Начева. Силни аплодисменти за тях. А ето ги и балетна формация Грация с ръководител Алла Ангелова. И госпожа Юлиана Ангелова. Хайде силни аплодисменти за балетна танцова школа Грация, носител на световни и европейски шампионски титли с купи и златни медали. След тях идват и красивите, неотразими танцори на Киара Н към Народно читалище Искра с ръководители Антония Грозева и Николай Тенев. Прекрасни сте! Ето ги и тях. Ето ги и тях. Клуб по спорт и танци Роза. Роза, точно така. Силни аплодисменти за тях. С ръководители Ваня и Петър Радеви. Прекрасни са. Да посрещнем и прекрасните, млади, красиви, сега ще разберем участници от Дива Ден. Силни аплодисменти за тях. Както винаги цветни, както винаги различни. Браво, страхотни сте. Ама не чува много аплодисменти от вас, публиката. Тези деца, тези танцори минават и го правят всичко това за вас. Ау, пеперуди. Красиви, високи. Летят. Царица Роза и танцовите състави Грация, клуб за зумба с ръководител Гергана Начева, пеперудите, Дива Денс към общински детски център. Очакваме и втория блок на карнавалното ни шествие, топтящото сърце на долината. Ще посреща младостта, детството, начало на всеки един живот. Те са безоблачното небе и безгрижната усмивка, най-щедрият и прекрасен подарък от живота за всеки от нас. Това са сладките мигове на щастие и свобода, които пазим в сърцето си до края. Ladies and gentlemen, the beating heart of the Rose Valley, please face the childhood and youth, the beginning of every life. They are cloudless sky and a carefree smile. They are the most generous and wonderful gift of life to each of us. Let's welcome the childhood and the youth of Cousin Wook. They create beautiful memories each day because they are the beating heart of the valley for our tomorrow. Уважаеми дами и господа, мили приятели, съграждани, първия блок мина. Царица Роза, подвластничките, малките принцеси, които в бъдеще ще стане една от тях и царица Роза, може би. Разбира се, красивите балерини с много награди от балетна танцова формация Грация с ръководители госпожа Алла Ангелова и госпожа Юлиана Ангелова. Красивите и неподправими чаровни балетни формации Дива Денс от общински детски комплекс Свети Иван Рилски, град Казанлък с ръководители Анаида Кадашова и Вивиан Енева. Царица Роза ще обиколи своето царство и ще взема своето място на почетната част от шествието ни. До тогава ние ще изчакаме, за да приветства тя всички гости на шествието и ще продължим с втори блок.
И за да няма сърдите, искам само да кажа, че пропуснах да съобщя и красивите танцори от клуб по спортни танци Кияра Н към Народно читалище Искра с ръководители Антония Гроздева и Николай Тенев. Прекрасни са наистина, аз съм ги гледал лично и много ми харесват. Клуб по спортни танци Роза към Общински детски комплекс Свети Иван Рилски, град Казанлък с ръководители Ваня и Петър Радеви. Всички тези деца, всички тези танцови формации минаха, видяхте ги, но ни чуха аплодисменти от вас. Ето така се прави, да, благодаря. Точно така. Ето, че и втория блок тръгва и се движи към централната част на града. Да приветстваме представителите на Националната гимназия за сценични екрани изкуства в Пловдив. Училището е единственото в България с уникалните си специалности, компютърна анимация, театрален, кино и телевизионен декор, част от който виждаме, сценични костюми, театрална кукла, художествено осветление за театър, кино и телевизия, театрален грим и перуки, актьорство за куклен театър. И ето, че започваме с най-малките ни съграждани и граждани на град Казанлък. А това са децата от детските ясли. Силни аплодисменти и неспирни овации за децата, нашето бъдеще. Ето. Детска ясла номер 8 Васил Левски. Децата са най-хубавото нещо, което се случва на света, а нашата мисия е да ги правим щастливи. Нека аплодираме най-малките участници в 6-то децата от детска градина и ясла номер 8 Васил Левски. Техните усмихнати сърцати родители и грижовния екип на яслата, разбира се. И да използвам момента, че вчера беше 1 юни и да им пожелая на всички деца честит празник за закъснение, мили приятели. Продължаваме напред с дефилето. Казах ви, тази година участниците са много повече. А това... Това продължава да е детска градина Васил Левски. Ама те имат и МПС-та. Да. Ама така не ходят на градина. Ето ти следващите. Детска градина номер 13. Мечопо, град Казанлък. Здравейте, мечоци! Силни аплодисменти. Детска градина Мечопо, Кейквича, където детето се чувства щастливо, защитено, разбрано и подкрепено. Девизът на тези мечопуковци е, че си по-вярваш, по-силен отколкото изглеждаш и по-умен отколкото си мислиш. Или както казва той, колкото повече, толкова повече. Детска градина Юрий Гагарин! Силни аплодисменти за тези прекрасни деца. Време е за чудеса, те са край тебе и мене чудесата. Това са децата от детска градина номер 8 Юрий Гагарин, които не знаят почивка. Децата, които живеят, танцуват и пеят усмивка. Силни аплодисменти за тях. Ето ще задават и децата от детска градина номер 6 Еделвайс, град Казанлък. В един хитен и прекрасен град с аромат на рози ще откриете приказно място с над 70 годишна история, в което играят и мечтаят 216 деца. Детска градина номер 6 Еделвайс, Казанлък. Място, рай за децата, най-прекрасно кътче за земята. Да се курнем в светлите магия и да потънем в розовия аромат с усмихнатите деца от детска градина номер 6 Еделвайс. И разбира се, ето посрещаме детска градина Славейче номер 17 град Казанлък и филиал село Ръжена. В детска градина 17 вече 50 години се чуват славеви песни, смях и игри чудесни. Тук в Розовата долина, най-прекрасна на света. Да ги поздравим и тях. Силни аплодисменти, неспирни, много шум за нашите малки деца. Ще помоля публиката да се отдръпните.
докато специалистите си вършат тяхната професионална работа, мили хора, ние ще посрещнем детска градина номер 15, а именно детска градина Звънче Казанлък. Силни аплодисменти за тях. Детска градина Звънче се стреми да насърчава децата да вървят все по-уверено по пътя на своето израстване, да им помага в опознаването на света. При нас децата се учат да различават доброто от злото, правят първите стъпки към познанието и съхраняването на българските традиции, възпитават се в родолюбие и уважение към националните и европейски ценности. За детска градина Звънче е важно да виждат най-светлите и чисти краски на света. Едно детско заведение, което винаги оставя светла диря в сърцата на всички деца, докоснали зад него. И след толкова дни дъждовни, мрачни, нека да посрещнем децата от детска градина Слънце номер 11, град Казанлък, които носят със себе си слънцето. Хайде, силни аплодисменти! Още! Още! Аз ще използвам момента да ви кажа, че човека, който е пострадал там, е добре. Лекарите са обърнали внимание и сте си свършили работата, така че, мили хора, продължаваме с леко сърце и душа. Детска градина номер 11, Слънце, това са слънчевите ни деца, които носят радост, топлина, вдъхновение, с доброта, смело крачат пред света. Това са децата от детска градина Слънце номер 11. Заповядайте! И разбира се, когато има слънце, как без пчелица. Ето, че децата от детска градина номер 18, пчелица, вече са при нас. Силни аплодисменти за тях. Детска градина Пчелица е модерна, иновативна детска градина със статут на еко и тунинг училище. В пряката си работа учителите активно използват стилни подхода и проектно базираното обучение за формиране на социална и емоционална грамотност от децата. Силни аплодисменти и посрещаме детска градина Буратино. Детска градина Буратино и прекрасните възпитатели и деца. Вече 91 години детска градина Буратино събира поколения наред. Там, където са играли и пели техните баби и дядовци, майки и бащи, днес гордо продължават стъпките и малките буратинчета от ОПК екип, под вещото ръководство на госпожа Гергана Палиева, продължава да създава мечти. Благодаря ви. И ето, че пристигат децата от детска градина Детелина към Министерство на отбраната ли е това? Град Казанлък. Силни аплодисменти! В детството е събрано цялото вълшебство на живота, от първите неуверени стъпки до доверчиво протегнатата ръка и щастливо грейнало личице. В държавна градина Детелина към Министерство на отбраната всеки възрастен регнал ще опази това вълшебство, осигуряващо от децата надежда за доброта, любов и човечност. Само да помогнем линейката да се обърне, да потегне към болницата. Направете място, благодаря ви. Продължаваме напред, точно така. Продължаваме с детска градина Здравец, град Казанлък. Хайде, силни аплодисменти за децата от детска градина Здравец. Прекрасните деца от детска градина Здравец ни показват, че детството е вълшебство, магия, приказка. Онази приказка, в която децата играят, пеят и танцуват. В нашия прекрасен град има една приказна детска градина с много щастливи, талантливи и знаещи деца. Децата от детска градина номер 1 са едно Здравец. С много любов и творческо вдъхновение екипът на Здравец се грижи за малките паломници в чудесни условия за игри и забавления. Детската градина е място, където те растат, играят, творят и мечтаят за Казанлък. А сега посрещаме детска градина номер 9, а именно Слънчице, град Казанлък и тези прекрасни слънчогледи, които виждаме. Абе, много сте красиви. Силни аплодисменти за вас. Още, още, още.
Децата от детска градина Слънчица искат да ви кажат, че в град Градина сме родени, в розовата долина растем, играем, пеем в детската градина с най-красивото име на света. Слънчица е нейното прекрасно име. Идва ред и на следващата детска градина, която носи нежното име Снежанка. Но усмивката, креналите очички на тези деца, те не спират. Усмивките не слизат от тяхните лица. Детска градина номер 2, Снежанка, град Казанлък. Детска градина с над 75 годишна история и филиали в село Шейново и село Ясеново. Една от най-привлекателните детски градини в града, която над 200 деца растат в здрава и спокойна среда под грижите на опитни педагози и грижовен помощен персонал. Ето ги и децата от детска градина Роза. Розата, която днес, точно днес ние славим и почитаме. Усмихнатите и щастливи дечица от детска градина Роза са горди наследници на историческото и културно наследство на траките по нашите земи. Ето ги децата от номер 3. Детска градина номер 3 Теменуга. Отпред са малките, отзад са големите деца. Силни аплодисменти за тях. Аплодисменти за децата и техните родители, които с ентусиазъм се включиха в празника на града. Детска градина Теменуга е прекрасен детски свят, в който всички деца играят, пеят, учат и творят. Отпред ходят малките, отзад ходят големите деца. А ето ги и тях. Детска, момент да ги прочетем. Дневен център за деца с увреждане Казанлък. Силни аплодисменти за тях. Ето ги пеперудите, Розите, Слънчо. Какво по-хубаво това? Да приветстваме представителите на Дневния център за деца с увреждания, Дневен център за пълнолетни лица с увреждания и защитено жилище Оптима, село Дунавци. Под тази обща тема ние сме доброто и усмивката, ние сме слънца. Те представят различни услуги в заведенията. Ето ги Дневен център за пълнолетни лица с увреждания също са при нас. И това са Розата, сдружение Оптима също е при нас. Оптима, да. И разбира се, силни аплодисменти. Нека да чуем за Фондация Сидър. Фондация Сидър, да. Центрове за настаняване от семейен тип и защитено жилище, управляване от Фондация Сидър, предоставят качествена грижа за деца и младежи вече 10 години на територията на община Казанлък. Фондацията осигурява близка до семейната среда за 40 деца и младежи и продължава да ги подкрепя дори след напускането на центровете. Аплодисменти! Аплодисменти за Фондация Сидър. И веднага преминаваме към по-големите вече. А това са професионална гимназия Иван Хаджиенов, Казанлък. Силни аплодисменти! Директор Мариана Демирева, а учениците от гимназията са креативни, технични, различни, възтрапалите от цветове, емоции и младост, горди възпитаници на най-старото техническо училище в града ни. Механотехникумът пише своята 99 годишна история с грижа за настоящето и респект към предходните поколения. Виждаме тук техните специалности, компютърна техника и технологии. Интересно спешно отделение, което представят също така. Аз съм за това спешно отделение. Те са първите в инициирането на училищен технофест. Виждаме специално строителство и архитектура. Първи приеха предизвикателството за изследване на градската среда и реализиране на проект Градски метаморфози, осъществявайки мост между минало и настояще. Хаджиеновци достойно представят училището и страната в международни състезания. А ти разбрали, че това всичкото е само една група? Да. Това е огромно нещо. Силни аплодисменти за тях. Бъдещи специалисти. Сега ще послушаме малко музика, докато участниците, които видяхме, стигнат до централния пункт.
дами и господа, съвсем началото сме още на шествието, къде му е края, аз не го виждам. Стигнали сме до края на пределите на България. След представителите на Казанлък ще очакваме и гостите ни от чужбина. Очаквайте ги всеки момент, след като видим останалите блокове. И да не стоим така 10 час, но искам да видя високо горе ръцете, точно така, браво на вас! Хайде горе ръцете! От тази страна има ли горе ръце? Не виждам. Браво! Супер! Продължаваме, защото не можем да спираме и нямаме право. Основно училище Георги Кирков, град Казанлък, силни аплодисменти! Мястото, от което започват мечти, тук се създават нови хоризонти и се твори красота. Тук усърдност и амбиция, знание и талант, традиция и иновации създават бъдещето ни. Кирковци са различни, свободни и креативни. Приветствайте отново иновативното основно училище Георги Кирков, успелите деца на Казанлък. Силни аплодисменти! И да посрещнем тези красиви момичета. Има ли момчета сред вас? Има ли момчета? Да не обидя някой. Момичета, добре. Силни аплодисменти за основно училище Никола Вапцаров. С директор Цвета Милева, празничната колонада на основно училище Никола Йонков Вапцаров олицетворява жизнената сила, изяществото и красотата на нашите тракийски прародители, оставили траен културен отпечатък и богато духовно наследство в района. Ами имат пер на слънцето вече. Всеки момент ще видим и представителите на основно училище Кулата. Не всеки момент. А сега веднага! Основно училище Кулата с директор Донка Симеонова. Учим, творим и растем. Това е техният девиз. Училището е с дългогодишна история, традиция и ценности. Вече 190 години искрата на знанието не престава да гори в основно училище Кулата. Учители, новатори, отдадени на каузата, децата да бъдат знаещи и търсещи, постоянно осъвременяват училищната среда, търсят нови хоризонти и постигат добри резултати. Учениците от основно училище Кулата печелят награди в различни области на науката. И ето срещу нас, по главната улица на Казанлък вървят децата от средно училище Екзарх Антим I. Казанлък, силни аплодисменти за тях. Мажоретки, екокостюми. Представяме ви прекрасно. Най-голямото училище в община Казанлък, средно училище Екзарх Антим I с директор Радиана Стефанова. Пред вас дефинират невероятните им мажоретки, които с грация и пластичност завладяват публиката навсякъде в България. Сред тях са учениците от начален етап, които по повод Деня на Земята собственоръчно изработиха носилите. Както виждате, имаме си и фолклорен състав, оркестър. Това са учениците от музикалните паралелки на училището. А сега срещу нас вървят, пристигат с бодра крачка основно училище Свети Паисий Хилендарски, град Казанлък. Силни аплодисменти! Още едно училище с многогодишна история, над 165 годишна история и директор Мария Колева. Основно училище Паисий Хилендарски разкрива облика на модерното и съвременно училище, вплело в себе си нишките на добрите практики на тези, които са поставили началото и онези, които продължават да надграждат през годините. 165 години знания, труд и успехи. Това е основно училище Свети Паисий Хилендарски. Град Казанлък, силни аплодисменти!
Готови ли сте за основно училище Мати България? Хайде силни аплодисменти за основно училище Мати България! Училище с европейски облик. Мати България не е младото училище в град Казанлък, което търси опора в традициите и обичаите, пази българщината и възрожденския дух на народа ни. В него се обучават можещи, амбициозни, талантливи, искащи знания ученици, богати душевно, обичащи и лъчезарни. Ето, че посрещаме и следващата група от ученици от кое училище? От Природо-математическата гимназия Никола Обрешков с директор Красимир Дамянов. За тях от началото винаги е математиката. Възпитаниците на първата математическа гимназия в България, открита през 1971 година, вече над 53 години завоюват национални и международни награди от най-престижните ученически и олимпиади и състезания по света. Аз исках да уча там, ама не ме стигна. Нищо, следващия живот. Следващия живот винаги има шанс. Силни аплодисменти, нека да посрещнем профилирана хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методи. Модерна и иновативна, тя е член на Асоциацията на Кеймбридж училищата в България. Профилираната хуманитарна гимназия съхранява и обогатява духа на някогашното педагогическо училище в Казанлък. Имат профили като обществени науки, природни науки, хуманитарни науки, провокират мисленето, създават умения и подготвят младите хуманитаристи на България. Кой ги водя ли? Водя ви основно училище Антон Страшимиров. Силни аплодисменти за тях. Нека да чуя много шум за децата от основно училище Антон Страшимиров. Директор на основно училище от Антон Страшимиров е Валерий Попов, а техният девиз е "Учи, защото се изтрува, учи, успявай и живей". Защото образованието дава възможности за кариерно развитие, а образованият човек постига успехи. Аплодисменти за основно училище Антон Страшимиров. Аз искам да ви представя учениците от професионална гимназия по лека промишленост и туризъм. Не знам колко е лека тази промишленост, но туризмът е на ниво. Сигурен съм и знам. Ако мечтаете за успешна кариера в една от най-перспективните и печеливши сфери в България, туризма, професионалната гимназия по лека промишленост и туризъм е вашето училище. Там се подготвят най-добрите кадри в сферата на екскурзоводството, хотелиерството, ресторантьорството, които превръщат не само България, но и красивия Казанлък в желана и атрактивна туристическа дестинация. Точно така, ето това са бъдещите кадри, които търсим толкова време всяко лято. Клуб за бойни изкуства и айкидо и меон. Правилно ли го почетах? Браво на мен, бе. Да, само да разберем повече. Хайде сега да видим и да чуем малко по... Аз само, че ще се махна, че с тия пръчки. Ще взема да си вземам пръчката. Спортът е начин на мислене и живот. Ето, че посрещаме основно училище Чудомир. Това е моето училище, аз съм учил там 8 години. Да, но сега директор там е Донка Севданска, а днес учениците от основно училище Чудомир са обагрени в розово, защото този цвят излъчва изящество, радост и щастие. Розовото е цветът на нежността и ефирността. Основно училище Чудомир и разбира се профилирана гимназия Академик Петко Стайнов. Какво ми става от това слънце? Силни аплодисменти за тях. За тях и техният директор Нели Пенчева. Това е единственото училище в областта, което дава достъп на своите възпитаници до професия фризьор, атрактивна, интересна и желана.
Фризьорството е изкуство и креативност, полет на въображението, рисунка с ножици и гребене. Да посрещнем и чудомировите герои, а именно това са децата и учениците от академик Дечко Узунов, град Казанлък, изобразително изкуство, дизайн, изящно изкуство, литилеерство. Това са бъдещите артисти и майстори. Национално училище по пластични изкуства и дизайн, академик Дечко Узунов, град Казанлък, представя художници, дизайнери, обучава лютиери. От Националното училище по пластични изкуства ви приканват: правете карнавал, а не война. Ето ги и учениците от основно училище Свети Паисий Хилендарски, село Хаджи Димитрово. Нека да ги поздравим с силни овации и аплодисменти. Да, техният директор е Димитър Ялумов, а учениците са активни участници в националната програма Заедно в изкуствата и спорта, която има за цел да развива уменията им за екипна работа чрез ангажираност в колективни спортове и изкуства. Професионална гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт с директор Дечко Пейчинов, изключително атрактивни. Професионалната гимназия е училище на бъдещето, защото в нея се подготвят млади хора с компютърни и управленски умения, виждат електрически автомобил, който те сами са създали, печелят състезания, професионални и спортни навсякъде по света. И ето ги и младежка организация United Avantgarde Artists. С техния председател Румен Сомов, те вече 10 години развиват своите проекти в сферата на фотографията и изкуството, работейки с млади хора от целия свят и печеляйки признание далеч зад границите на родината. Това бяха всички деца и ученици от детските ясли, от детските градини, училищата, основните. А сега идва време на спортът. Точно така, на спорта. Силата на розите. Хайде силни аплодисменти за спортните надежди. Спортен клуб за хора с увреждания Даниела Тодорова с треньор Радостин Тодоров. Силни аплодисменти за световния шампион в планскането на Джуйле Ружди, който води това шествие. След тях съвсем бавничко, ма само този път заради шествието, иначе сме като светкавица, като лястовица са даже. Нека да посрещнем колездачен клуб Лястовица 1905 година. Момчета, нали ни сте толкова бавни? Техният председател е Смаил Алимов, а клубът е създаден през 2002 година с цел продължаване и доразвиване на традициите на град Казанлък в колездачния спорт. Няколко поредни години момчета и юноши на клуба са шампиони и вице-шампиони на България на шосе и писта. Отбор на годината за 2023 година на Казанлък. И без да спираме, посрещаме спортен клуб по художествена гимнастика Розова долина. С треньор на годината за 2023 година Мариана Ламбова и помощник треньор Милена Калайджиева. Вече 13 години носят множество медали на града на розите. Поздравления и аплодисменти за тях. Футбол, тайквондо, кентавър. Силни аплодисменти за тях. Леле, колко черни колани има. Завоювали са много повече национални и международни титли, а техният треньор е Николай Богданов. Аплодисменти за тях. Да посрещнем за силни овации и спортен клуб по карате Шори Чопчо. Те също са завоювали много титли на национални и международни първенства, а техният председател и треньор е Илиян Дянков. Бързам да представя следващата група, защото искам да бъда приборен. Клуб по борба Казанлък и се отърпват на страни. Момчетата от клуба по борба защитават името на Казанлък като град с дългогодишни традиции в борбата и изграждат славата му на град, дал големи имена за спортната история на България. Техен треньор е Христомир Бояджиев, съвсем скоро ще минат покрай вас. Силни аплодисменти за клуб по борба Казанлък. Пляскайте, пляскайте, че да не наборят и вас. По-добре не приближавай. И отново клуб по борба Казанлък. Благодаря ви, момчета, силни аплодисменти за тях. И ето ги спортен клуб по атлетика Пендарева. Техните треньори са
легендарната Петя Пендарева и Габриела Тенева. Клуб с традиции за развитието на масовия спорт и високи спортни постижения. Клуб за екстремни спортове Селт. Вече 20 години прославят Казанлък в спортното катерене на национални и международни първенства, а техният треньор е Никола Недялков. Силни аплодисменти за клуб по плувни спортове Антимо Спорт. Над 120 деца тренират в този клуб, а техен председател е Светелина Карабоюкова. Носят на Казанлък множество медали, разбира се. Ето ги и клуб по стрелба с лък. Днес какво да е? С лък. Аз един път се опитах да стрелям и ще аз си отмисля ухото. Рапорт Арче. Чакай! Техен председател и треньор е Йордан Георгиев. Клубът участва в състезания от спортния календар на Българската федерация по стрелба с лък и в международни състезания с участието на Кирил Тайсков, майстор на спорта, който е част от националния отбор на България. Клуб по моделизъм Казанлък. Клубът реализира авио- и ракетомоделирането в района на община Казанлък. Техен председател е Милен Тотев, а в клуба се обучават младите моделисти, пилоти на изработването и управлението на авиомоделите. Участват в множество световни и европейски първенства. И след като бяхме горе в облаците, слизаме долу в вълните. Клуб по корабомоделизъм Синята река. С председател Христо Добрев те се представят многократно на национално и международно равнище. Поздравления за тях! И къде без туризъм, къде е? Нека да посрещнем туристическо дружество Орлово гнездо. И клуб по ориентиране Орлово гнездо 57 с председатели Христо Ангелов и Желю Желев. Организацията на 122 години има над 250 членове, разпределени в 7 клуба по интереси. А сега искам да ви представя най-новия тенис клуб в града ни, а това е Тенис клуб Казанлък. 2022 с председател Митко Костадинов разполага с 4 напълно реновирани клейкорта, предразполага развитието на децата и любителите на тениса в града на розите. Ето кой ходи да играе тенис. Сред децата, които виждаме, е Рая Маркова, държавна шампионка до 10, 12, 14 години. А сега силни аплодисменти за волейболен клуб Казанлък, които през 2025 година ще честват 20 години от създаването си. През това време се успяха да се утвърдят като едни от водещите клубове в България. Ето го и баскетболен клуб Розова долина. С треньор Станимир Недев, а в клуба тренират над 80 деца и юноши, които достойно защитават баскетболната слава на Казанлък. Значи минаха волейболистите, баскетболистите, кои останаха? Футболистите. Разбира се, футболен клуб Розова долина. Изключително симпатичните млади футболисти от школата на любимите рози тренират над 200 деца в нея, юноши и девойки в различни възрастови групи, само рози. И разбира се, ето ги и другия футболен клуб, а това е футболен клуб Казанлък. С техен председател Антин Паральов развиват своята дейност и обединяват над 100 деца от 5 до 12 годишна възраст, представят достойно град Казанлък в международни и регионални футболни турнири. Някой сред тях със сигурно ще бъде следващия Стоичков. Силни аплодисменти за футболен клуб Арсенал 2000. Футболен клуб Арсенал 2000 е футболният клуб към оръжейния завод Арсенал и има треньори Мартин Дуктев, Атанас Апостолов и Станислав Пекливанов. Я ми кажи, знаеш ли какво е Crazy Fit? Спортен клуб за дами, то си личи. С кой треньор? Спортният клуб за дами от всяка възраст и деца от 5 до 12 години е с треньор Ваня Шишкова, квалифициран инструктор в Италия и България. И ето, че в далечината, почти вече до мен, са спортен клуб по йога Усмихнато цвете. Усмихнатото цвете клуб по йога е с председател Светла Лазарова. Йогата ни дава баланс и хармония на ума, духа и тялото, казват те. И не на финала, и не на последно място пристигат те.
Спортен клуб за здраве Бели рози с председател Донка Кръстева. Клубът съществува вече 40 години и подготвя гимнастически композиции на музикален съпровод, с които се явява на зонални и държавни прегледи. Тази година е 26 юни в парк Розариум, те ще бъдат домакини на състезание на всички спортни клубове от Южна България. Едно младо момиче не умира в тях. Ето ги, сцена за веселие. Ето ги най-цветните, най-шаржираните, най-усмихнатите, най-талантливите. Съюз на транспортните синдикати в България. Това е организация с 113 годишна история, защита на икономическите и социалните интереси на работещите в транспортния сектор и развитието на синдикалното дело в Европа и света. Честно казано, аз ползвам вече само БДЖ. Екатерина Йорданова е председател на Съюза, благодарение на която всяка година десетки доброволци събират розов цвят в помощ на розопроизводителите. Духът на долината, традиции и култура. Онсеклад, световно известен основен дистрибутор, който доставя най-висококачествените натурални етерични масла от десетилетия си партнира с български фирми, основно внасяйки розова вода и розово масло, с които сега ще ви полета. Сега ще окая цяла година на рози. Силни аплодисменти и за следващата наша група, която преминава. РАН е бранд за етерични масла, набиращ популярност в Китай през последните 3 години. Основната им цел е представянето в Китай на най-високо качествените розови продукти. Аз съм бил в Китай. А сега да посрещнем дружеството на родолюбците традиция в Казанлък с техния председател Николай Байнов. Участниците са облечени в униформи от всички епохи. Униформите са шити по оригинални модели, съхранени в музеите, а членовете на клуба притежават дрехи точни копия на автентичните облекла на българското опълчение. След тях следва тракийско дружество Казанлък. Ще изчакаме малко. Силни аплодисменти за тракийско дружество Казанлък. Техен председател е Костадинка Димитрова, която е вписана в почетната книга на Казанлък и е почетен председател на дружеството. Силни аплодисменти. И ето ги и тях. Ето ги звездите на Казанлък. Ето ги актьорите, талантите. Ето го театъра на Казанлък. Истинският театър. Този театър, който трябва да бъде запазен и защото той е за вас, за вас, за вас и само за вас. С тях преминава и младежка театрална студия и детска студия към Народно читалище Искра, 1860 година, град Казанлък. А това са нашите гости от чужбина, от Южна Корея, от Виетнам. Следва групата от Китай. Очакваме всеки момент. Тук стана интернационално. В Китай, тракийци, жар. Очакваме, ето вече задават групата от град Цинан, Китай. Градът на изворите, град Цинан, не само известен град с богата култура, дълга история, красива природа и изобилна изворна вода, но е и побратимен град на Казанлък. Силни аплодисменти за тях. Нека да чуем силни аплодисменти и много шум за Китайски културен център, град София! Това е държавна организация, създадена от Министерството на културата и туризма на Китай. Центърът изпълнява функции по популяризиране на китайската култура, укрепване на сътрудничеството в областта на туризма, провеждане на образователни курсове между България и Китай. Китайското ушо. Ушо-мушо. Нека да посрещнем и великото
Тракновски университет Свети Кирил и Методий, Институт Конфуций, който е основан като 359-ят в света историят в България. Усилията му са насочени към повишаване качеството на преподаване на китайски език. А сега ще видим танц на дракона, едно от най-важните същества в китайската митология и може би едно от нещата, с които най-често се свързва Китай. Това е дракона. За китайския народ той е символ на доброта, смелост и благородство. Аз съм Зодия Дракон по китайския. Институт Конфуций София. Силни аплодисменти за тях. Образователен и културен център към Китайско-Софийския университет, част от глобалната мрежа китайски образователни институции. И аз сега ще ги посрещна. Нихао! И цайдзе! Нека да посрещнем следващите ни гости. Асоциация Токастро Дидимотика Гърция. През 2010-та Дидимотика група млади хора основават културно-фолклорна асоциация Токастро. Желанието на всички членове на асоциацията е да си сътрудничат с местни организации в района, да ги посрещнем и тях. Ето го и фолклорен ансамбъл Любчо Сантов Кочани, Северна Македония. Силни аплодисменти за тях. Хайде, много шум, още! Фолклорният ансамбъл е символ на македонската култура, посветена на най-ценното и най-старото в бита на македонския народ от Осогово. В далечната 74-та година група ентусиасти, надарени музиканти и певци с голяма любов към хорото, направиха първите опити и сформираха фолклорния ансамбъл, които днес са наши гости. И след като видяхме Китай, Македония, Гърция, време е да се върнем в Казанлък и да посрещнем детско-юношески фолклорен танцов състав Арсенал. Към Дом на културата Арсенал съставът е основан през 1984 година, а в момента в него се обучават 150 изпълнители от 6 до 16 годишна възраст. Детско-юношеският фолклорен фестивал Арсенал участва в много национални конкурси и печели призови места. Време е да чуем много аплодисменти за детска танцова школа Трепетника към Народно читалище Възродена Искра 2000. Следват фолклорни групи към различни читалища в община Казанлък. Също така да посрещнем и Народно читалище Любен Каравелов 1921. Село Бузовград. След тях ще посрещнем Народно читалище Зора 1902. Село Голямо Дряново. Българските ритми играят в нашите сърца, българи. Само на края, на финала на дефилето ви очакваме в центъра на града, където ще тръпнем всеобщо, заедно, едно кръшно, хубаво българско хоро. Ето и Народно читалище Зора 1902 година, село Голямо Дряново. След тях са и децата, младежите, носищи табела, Народно читалище от Дед Паиси 1905 година, село Горно Черковище. А след тях е Народно читалище Петко Манал 1932 година от село Долно Изворово, които са направили рози специално за вас. Аз вече си имам диадема. Следва и читалището на село Дунавци, Народно читалище Светлина 1904 година. А кой ли идва след тях? След тях Народно читалище Светлина 1904 година, село Дунавци, община Казанлък. Благодаря. Кукерите, тези, които плашат демоните, плашат болестите, плашат злото. Кукерите, които са също символ на нашия фолклор. Силни аплодисменти, ако могат да се чуят изобщо от тези хлопотари.
вчерашним народно читалище Братство, 1869 село Енина. Фолклор, бит, носия, тендари, красота, усмивка. Какво по-хубаво от това? Българското си е българско. Аз летях. Част от чествието е народно читалище Цвятко Радойно, град Кръм. Цвятко Радойно, 1885 година, град Кръм. Народно читалище Просвета, 1908, село Вошник. Нека да чуя силни аплодисменти за Народно читалище Просвета, 1908, село Вошник. Рози, усмивка, браво! Честит празник! Ето ти и Народно читалище Христо Ботев, 1897, село Розово. Село Розово, община Казанлък. И какво носят? Ами рози, какво могат да носят? Благодаря! Охай! Народно читалище Звезда, 1918, село Хачи Димитрово. Гайдата, българския инструмент, който когато просвири, сърцето ни се разтопява. И сега да посрещам Народно читалище Леко Константинов, 1919, село Ясеново. Ей, то е ясно! Народно читалище Леко Константинов, 1919. Те се погрижиха и за едни от розовелите вчера, за всички гости на града. И една необикновена сватба идва насам. Една необикновена сватба. Кукерска група при Народно читалище Освобождение, 1884, село Шейново. Аз си намерих булка. Много ми ходи. Дано само да не е заета вече. Силни аплодисменти за село Шейново, Народно читалище Освобождение, 1884 и техните кукери, които също гонят злото, болестите. Народно читалище Просвета, 1902 година, село Средногорово, община Казанлък. Абе, от кога читалища карат такива коли? Искам да работя в читалище, не в театър. И сега да посрещнем Народно читалище Хаджи Димитър, 1927 година, от село Кънчево. И най-малките участници в количката, близнаци, ма те наистина са близнаци, че пък и в народни носи, че пък са момче и момиче. Основно училище Свети Кирил и Методий, село Кънчево. Здравейте! Силни аплодисменти за вас! Народно читалище Отец Паисий, 1931, село Корно Изворово. Виждате ли, хора, колко сме богати на изкуство, на традиции. Не трябва да забравяме откъде сме тръгнали. А най-важното, което да не забравяме, е розата. Тази маслодайна, охайна роза. Концето ми е в сърцето е с ръководител Ана Дечева и основната им мисия да съхранят българския дух, култура и традиции. Хорцето ми е в сърцето. Така е, вярно е. Няма българин, който не да чуе хорото, българските ритми и да не почне да танцува, дори да не може. Ще играем танца, защото това е нашия живот, това е тяхното мото. Аплодисменти за тях. Силни аплодисменти. И разбира се, ето ви кукерите отново.
розобирачите, които тази сутрин са минали, обрали са най-свежият цвят и са дошли при нас, за да ви го подарят на всички вас. Нека да посрещнем след мъничко само. Ще посрещнем Народно читалище Антон Страшимиров 1909, село Черканово. Силни аплодисменти за тях, нека да ги подкрепим. Те също тази сутрин рано към 5 часа са обрали цветовете на розата и ги носят тук при вас, за да ви ги подарят. Опс! Айде пак да ви е розово! Още едни атрактивни участници. Жива сила на конска си. Тази кола е с една конска сила. И другата също. Силни аплодисменти за всички тези участници, които са мили приятели, уважаеми дами и господа, нека да посрещнем. Няма, сърцето ми играе, не мога. Сърцето ми не играе. Ансамбъл за народни песни и танци Искра с главен художествен ръководител Цветан Цочев. Силни аплодисменти за ансамбъл за народни песни и танци Искра с главен художествен ръководител Цветан Цочев. Те ще забият кръщи хора и ще дадат началото на истинското празненство, такова каквото е имало преди 121 години. Това ще се случи на центъра на площада на града. Точно така. В централната част, там отпред. Нека да посрещнем сега ансамбъл Тракийци, град Казанлък. Те също ще помогнат да се завие най-кръщното хоро пред Лъвовата чешма в центъра на града и хорото ще поведе техния ръководител Валентин Ангелов. Ансамбъл Тракийци, град Казанлък, силни аплодисменти. Уважаеми дами и господа, мили приятели, съграждани, гости на град Казанлък, каням ви да се присъедините към кръщното българско хоро, което ще се извие на централната част на града, там при Царица Роза, пред шатърта на Царица Роза. Така че, хайде, чакаме ви, защото българското си е българско. Община, Няма нищо. Иска да кажа, че и българската маслодайна роза е казанлъшка и българска. Община Казанлък благодари на всички участници в юбилейното дефиле, благодари на всички спонсори на празника и най-вече на вас, гостите от близо и далеч. Отнесете със себе си този неповторим аромат на казанлъшката роза, който ще ви накара да се върнете отново при нас в Розовата долина и то още следващата година. Мили гости, очакваме ви отново до година, когато ще се проведат 122-те празници на розата. Но до тогава, докато закрием днескашния този празник, тази година, има още време. Очакваме ви в централната част на града, където ще извием българското хоро. The municipality of Kazanlak thanks all participants in the anniversary parade. Thank you to all the sponsors of the festival and especially you, the guests from near and far. Take with you the unique fragrance of the Kazanlak rose, which will compare